Ок! А беше от сърцето и от душата комбинация. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Secret Neighbor. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че във вторник 12.00 на обяд ще излезе втори епизод на проект Т30. Също така от понеделник започваме с лайвстримовете от 20.00, а линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието. Също така може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Фокс е толкова не ми е. Монстър е с мен! Не, не знам. Тя е монстър, кой си ти? Кого съм? Ти си това. Нищо няма. Ей, чакай, ти ли бе? Няма да ти кажа кой празно. Парички. Кой носи кършон? Хора, някой има цели. Е, тост ма замеря помощ. Внимавайте, внимавайте. Изключил съм имената този път. Не, аз съм с тебе. Лепило. Това е любимото на монстъра. Така, добре. Монстър е. Няма да си с мен, няма. Не, без забавка, разкарай се. Четири жълти и един син. Четири жълти и един син ключ. Без забавка, разкарай се, кой си спри бе? Молим, какво? Спри да ме шиваш. Молим. Ти си седи до нас! Абе, са седи до нас, бе! А, помощ! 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 Къде сте? Не взе и ни трепе! Не мога да... Помощ! Добре. Не го пускайте да си измисли. Не го пускайте да си измисли. Едната рандунка. Как изглежда? Как изглежда? Как изглежда? Някакъв ненормалник. Като... Не знам, като някакъв командир. Някакъв такъв. Добре. Никакъв командир не е. Не, говоря като не давай, беше. Давай, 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 подпукваме. Изглеждаше като командир. А, смята, снежи топ. What? Окей. Арабе, бойве. Арабе. Има ли още ключове? Дали го? Едва ли ще има в тази стая. Виж, стига скача така, бе. Абе, гледай го. Помощ, ще го замерям. Бийте го, бийте го вие. Помощ, бе. Оцели го. Ама, бе, как те го оцелвам? Директно с него го шивам. Тук трябва май две топки, за да го оцелиш, да го свалиш. Помощ, не, не, помощ. Трябва ми нещо, на което чакай, да стъпя. Чакай, чакай. Връщам се бързо. Ай, добре, добре. Вижте ли го? Браво, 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 браво. Аз дося два ключа. До сега съм взел общо три. Монстър. Значи, чай. Фокс, не, Фокс, ти искам да си с мен. А то реално сега това ще разпазим госта. Не, аз идвам. Къде? Какво искаш, какво не искаш. Как излезда? Кой е това? Кой? Аз съм това, бе, не бе, бе! С мен, с мен, насам, насам. Нагоре. А, оба, чакай се. Аз все още виждам една снимка. А, някой отворил някой от пътите. Чакайте ме, много ми е тук. Зад мен е. Ето го, ето го, ето го, ето го, ето го, ето го. Е, това трябва да е. Ето тук би трябвало да има ключ. Кой е този, бе? Това трябва да е сера. Ето, намерих ключ, намерих ключ. Какъв, какъв е? Отварях тия шкаф, бе, че си бях с ключ смотания. Отгоре беше върху шкаф. Ама какъв ключ си открил? Намерих жълт. Добре, такъв ми трябва. Аре, той мляко е, кой го фърли той мляко? Лепил се. Това е то, това е то, това е. Давайте, махни, абе минете за да... Два лични. А, браво. Кому изгубих, бе? Шибат ме. Ще ме убият. Брат, ама аз съм в него и го оцелвам и пак. Ай, къде се лапс? Аз ще го заслепявам с... Аха. Оцелих го, оцелих го, оцелих го. Дай, спокъс. Пребите! Буй! Заринете го! Светете му, светете му. Брат, не мога оцелвам. Ключ. Ама, аре, че ще се дигне сам. Няма! Добре, търча го там просто да не става, аз ще бута с ключа. Мръдни се да го изпредаша. Кляс. Бате, трябва да го поосвободим, а... Изправи се! Браво на вас. Той включи гот мода. Аре да умре, човек. Ритайте го, ритайте го, докато мърда. Я съм с кю това, е така, гледай купра, гледай купра. Е, майка ти, шнай, шнай, шнай. Тук е някъде показваше, че има ключ. Добре, аз няма се занимавам с това. Ама защо ми взема демидж, някой има цели? А що не умира, бе? Защото не е съсед. Свисъл в момента не е във формата на съда. Е, той трябва да умре! Ето насам нагоре мисля, че има нещо. Ето на там трябва да има, да, браво, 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 ай там горе. А, помощ? Някой да отвори. Хора, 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 фана ме, фана ме. А какво ме буташ, бе? Няма. Ох! Паричка. Абе, що оставихте ванката, бе? А, помо... Чакай, къде се е скрил? Брат, кричнал съм, аз не му мръдна.
Ами, дай да те освободя. Ами, не мога, аз съм гична, не мога с такова. Аз не мога да те оцеля, не мога да вляза в предмета. Не си! Това се къде ти. Ами, кол се е добре, стоиш тук. Аз пълно да се мазам, а съседа идва се съседа. Съседа, помощ! Няма материали, материали! Тенджера! Аз съм го подушвам. Не мене, не мене! Аде? Аре бе брат, то не мога предикна. Ооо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 
при мене, бе! Абе, хванете го. Така, вие осъзнате ли какво правим? Хвърляме едновременно неща и си ги блокваме. Това да го да. Абе, арди си сме от тук, няма нищо. Не, аз не мога да правим още. Елате, можем, стойте, пребийте го, Убиме, монстри. А ти казвам, не става. Абе, бате, разкарай се с мене, не можеш да си отида. Ти ще кажеш, че не мога. Спиш, сали ви тира, ти си има умен, нали? До сега съм опитах това да направя. Боже, Василе, тразиш ме. Сега с консерва ще мога, махнете се. С консерва мога. А, така, шибай още. Ате. Айде. Ето го излази. Съседа, уцелен! Добре, съда, за кой си помисли? А, така, удари. А, ама ние не... А, хвана ме, помощ. Фоко! А! Ох, цели дай му с стола, бе, брат, дай му с стола. Шнай, с стола. Шнай, шнай кой? Заповя... А, майка ти... Бяга! Бой! Не, кой... не, аз го гоня, гоня го. Не го гони така! Аз го целих. Не го гони така, хванете го. Къде ме ти е това, бе? Помощ, влезте, бийте се. А, така. Уцелен! Паричка, пенерчи. Затворите прикол! Айде, Ери, поставете го, Дай ми фенер монстъре! Фенер монстъре! Фенер монстъре! Айде, Чайте, аз искам фенера. Тук няма нищо. Давай, давай надолу! Дай малко, къде сте? Давай надолу! Чака къде е? Ето вратата! Ние загубихме кочето. Давай 4 жълти! Още 3! Монстър, къде си? Да, нямаше нищо. Аз виждам на картата някакво много странно място. Ето насам, ето тук има! Ми, то е basically закрито от някакъв... Ето тук пише, че има ключ! Тук имаше в началото! Ама сега не виждам! Абе, вижте бе! Удари ме нещо! Аз те удари, стой! Намерих едно тайно място! Ключ! Намерих жълт! Ау, къде? Окей, перфектно. А, давай. Там ли? А, съседа! Хванаме с куката! Помощ в фокс. Удари го. Няма с кого да го ударя. Ето! Не, аз съм на земята! Помощ! Пазете фокс. Чай да оставя това! Къде? Не мога, с тази голяма касетка не мога го удара. Някой трябва да ми помогне, стана. Стой бе! Стана скоро. Станеш сам след време и просто трябва да издържим. Оцелен! Та касетка! Та касетка! Боже, тази касетка! Браво, слитахме го! Дай му касетка! Избягай! Гле го, това е как го! Абе! Дай му с касетката! Ух, кю! Не! Абе, брат, тука стара качамак! Да, къде ще ме биеш мене, бе? Помощ! Ами, опитвам се, Васи ми взе нещата. Така, аз му избягах сам. Абе, то няма ли добре, бе? Не. Стига, бе. Един да го стреля, който е на отпред. Един път. Добре, умря. Дигнете ме. Самолетче. Тво. Така. Добре, а колко ще ключа ни трябва? Два? Два жълти. Търси хубаво. Така, някъде е отишъл, не знае никой къде е. Свърши ми часа, че е на лапа. Опитай се да ме намериш, монстре. Така. А пак е върху. Къде отихте вие, бе? Насам. На баш, че е добра тапа. Не, навън бяхме вече. Вземете си от тея тука, да сте бързи. Зекси, насам. Аз нямам, от тях не ми трябва. Ето тук не сме били! Аз съм правил сега да съм бърз. Тука някъде няма ли? Няма. Добре, насам. Speed monster. Намерих си един ключ. Аз отивам да търся сам. Съседа! А, той горе. А чакай, че забра... Брат, защо не се... Уф, майко, колко ми е трудно да свикна с контролите. Аз го изпредаших! Добре. Червен ключ тук. Насам. Той е моят червен ключ. Насам. Как иде да си дема самолет? Качете се нагоре. Идвам, айде нагоре. Той може да ми дръпне. Той иска да дръпне. Да, нагоре. О, удари ме с нещо. Някой. Добре, при него сме. Крийте се за това. Оцели го. Той си пусна супер клока. Какво прави супер клока? Не знам. Къде е? Къде е? Избяга. Нямам никаква идея. Мисля, че се телепортира. Добре, насам.
Що насам, насам трябва. Чакай, всъщност тук бяхме вече. Това бяхме. Къде не сме били? Ето надолу не сме били май. О, да, но той е. Помощ, помощ. Дари го. Яс. Сникерс. Пате, той е много труден, бе. Мога да си взема материал, човек. Не, ми. Къде е? Ето го. Прасна го в лицето. Дай му со стола, бе. Дай му со стола. Фака, бе, мене ме удръж, Фокс. Не зад мен. Не стрели зад мен. Аз не мога да го оцеля, Фокс е долу. Той изяде бомбонка. Не, Фокс. Къде, бе? Взе го, взе го, взе го, взе го, взе го. Зари го. Яс. Опитвам се да хвана мене. Ай, бич, това нека дърно. Ама той само подскача, бе. Абе, Бъкс Бъни. Оцелих. Нали знаеш, че ако паднаме всички едновременно умираме. Внимавайте. Оставете го, оставете го, оставете го. Не, бе, човек, остави го, бе. Влизайте да го убиете. Ама той просто се разпалва, няма смисъл. Ама да, ама за да го разкараме от това място. Да не знаме, сме тишли. Давайте, елате да се махнем от него, няма смисъл. Текси чифто пувки. Добре, хайде. Така да видим. Давайте надолу. Нещо. Давайте надолу. Та карта е много ужасна. Трябва да играем на basic картата. А, това е долния. Кой етаж сме? Къде сме? Първи етаж. А, what? Не. Един ключ, два ключа. Два ни трябват. Тук. Не реши, че го каза, аз не го казах веднага след като казах. Къде отивам? Трябва да се обадиш. Виж, че ме дрази вече това. Или сам. Тук... Проверете всичко. Къде сте, бе? Проверяй всичко, бе, брат, навънка е, 100%. Не ви виждам. Не съм отвън. Вече. Няма да търся вътре. Отвън няма. Отвън. Идвам, стой. Какъв ключ ви трябва? Два жълти. Аз имам един жълт. А, отвън го оставиш. Ти жив ли си, бе? Възпрепятстван съм. Монстър е той горе, монстър е той горе. Добре, бе, Коце. Коце, къде си, бе, ела? Заклещен съм в шкафа. Идваме, елата да го изнесем този шкафа. Нервираме. Не, защо? Не ни каза до сега, че имаше ключ. Той си мълчи, бата, ние го търсим като ненормални. Е, това. Е, тука, в тази стая. Хайде, Фокс, давай, давай, давай. Готов съм да му хвърля снежна топка, дръпни се като отвориш. И го оцели него. Той тук прави, чакай малко. Абе, тук, стой, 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 стой. Стойте. Там няма 100%. Някой вземе това на земята. Не се чува за кой ключ. Ключ, жут, жут. Готов. Хайде, готови сте, после. Чакай. Отворете го. Бийте го, бийте го, бийте го. Так, къде си? Чакай. Елата да го взем. Монстър, върни се, монстър, върни се. Дай ключа. Дай си ключа. Аз го взем. А, къде сте? Дай къде ключа. Просто хвърли ключа. Аз излизам. Опитам по мен. Айде бе, човек бе. Добре, взех го. Взимай. Готови сме. Излизам навън. Само дето е, Костро няма да излиза. Фокс. Е. Не, хвана ме, хвана ме. Чао, Фокс. Не, помощ. Имам два ключа. Помощ. Чао, Фокс. Искам да видя това дали ще ме намери. Преди ме уби. Чакам ви. Опайте, искам да видя това дали ще ме намери. Не бе, не бе, не. Давай ме куцака. Айде, чао. Айде, чао. Не. Измъкнахме се с васето. Айде, брат, тази цяла игра съм заседнал в този шкаф. Бах ти. Мале, мале. Това са сетни стурмози. Надявам се обаче епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.